Казвам се Ангел Иванов и съм изпълнителен директор на Lyrex Hi-Tech. Не съм се мъчил да си спомня, но доста време. Може би над 10 години. Прекрасни. Всеки, който иска да работи с добър, отговорен и лоялен дистрибутор на IT security продукти, Компютър 2000 е правилният дистрибутор. Повече доверие от страна на клиентите към интегратори като нас.